е свързано и с това, че винаги по нова година имало заря преди, че малко хора можеха да си набавят такива средства, с които да вдигат шум и да привличат внимание. И сега, когато те са широко достъпни, това се възприема като част от празника. И понеже е много скъпо човек да си направи организирана заря, нали, с професионална пиротехника, най-евтиното нещо е да се вземат гърмящи бомбички, които да се хвърлят, да се вдига шум и хората си мислят, че те допринасят повече за празничното настроение. Аз съм бил свидетел на това как в Западна Европа просто първия половин час от началото на годината всичко е в дим от пиротехнически средства, които хората масово хвърлят навън и направо като мъгла се стели дима от гърмежите. От друга страна пък съм бил свидетел и на организирани такива мероприятия, които, при които така ефектът е доста по-добър, тъй като организацията е различна от хаоса и това създава някакси по-добро празнично настроение. Но всеки може да се весели, кой както си иска.